наркоманията тя не е просто взимането на някакво вещество, под каквато и да е форма. Тя променя душевното състояние на човека, емоционалното му състояние, моралното му състояние. Докато хората се развиваха като хора, аз се развивах като наркоман. Накрая се оформяш като начин на мислене в един абсолютен егоист, в един брутално. Не ме пускаха да влизам в половината магазини, защото знаят, че влизам да крада. Търсеха ме да ме бият. Като се звъне на вратата и стръпва, защото най-вероятно е полицията или може и по-лошо. Баба ми има рожден ден, ние седиме в нас и ми звъни телефона, един вика слизай да не се качваме ние. И аз слизам. Нова година аз съм в едно такси и отивам към един дилър. И 12 часа става, вика, май човек, ай бързо, че аз съм зле физически. Имах един инцидент, когато бях на 10-11 години. Имаше едно дърво по средата на селото, в което бяхме. Много голям орех. Беше с две разклонения. Буквално кората беше полирана от децата, които се качваха по него. И баба ми постоянно ми казваше, не се качвай, не се качвай, не се качвай. Естествено, кой слуша баба си, нали? И в едно от тия качвания аз паднах, щупих си крака. Стана така, че аз останах инвалид заради една операция, която не се получи много качествено. Десният ми крак, буквално от коляното надолу, изсъхна. Спрях да мога да играя на футбол, на гоненица и на всичките тия работи. Мисля, не се вписвах вече в тая среда, бях непълноценен член. И погледнах към хората, които вече не играеха футбол и гоненица. Няма страшно да се докажа, да се покажа, да бъда като тях и повече дори в определени моменти, за да бъда прият. Пропуших, започнах да пия алкохол тогава. Пътя ни тръгна съвсем друга посока. Баща ми почина, когато бях на 12-13 години, но имам много хубави спомени от него. Една година след това почина и дядо ми, който пък беше православен свещеник. И после останахме с майка ми и сестра ми. Точно тогава дойдоха и промените, но много размирно време. С един мой приятел питахме ни хапчета, имаше тогава успокоително. С много алкохол и още същата вечер ни затворих в полицията. Аз нямам никакъв спомен. Това ми е първи опит с нещо упойващо. Вече на 17 години, когато бях, имах един приятел, който каза, е, човек, там се ни се намери хероин, това, това, и аз, вау, хероин, хареса ми. При всички възможни поводи той носеше или аз идвах в София с него, взимах. Училището си ми вървеше, завърших, приехаме богословие и дойдох в София да следвам. И тук вече нещата се задълбочиха много. И започнах да се друсам всеки ден. Всеки ден, всеки ден. Живеех си като наркоман. В този период вече физическото ми състояние с крака стана много зле, защото не се пазех. Аз живеех реално 11 месеца от годината, ходех с патерици. И аз говорех с лекаря тогава. И си казах, добре, ако ми ампутират крака и ми сложат една протеза. И той ми каза, виж, това е най-доброто за тебе. И аз тогава вече бях пред това да изгубя следването. Имах сериозна приятелка, с която се бехме разделили заради дрогата. Бех вече зле като наркоман и си казах, добре, правиме го. Ампутация, протеза, нов живот. Аз вярвам, че Бог и тогава ме опазил, защото влизайки тогава да ми ампутират крака, аз не казах на лекарите, че съм наркоман. И те ме водят на ампутация. Слагат ме на масата.
И на другия ден минава лекаря, вика майка ми. И вика, но че не го хваща опойката. Той постоянно излизаше от опойка, докато накрая анестезиолога е казал, край, ще умре. И лекарът е казал, вижте, една ампула от тази опойка, мен ще ме държи приспан 24 часа. А него, дето е 50 кг, ние ударихме 7 и той не мога, нали. Бог ме опазил и тогава. Премина това, сложиха ми протеза. Още в болницата намерих начин да се обада на един приятел да дойде да ми донесе дрога, но си казах, не, това ще е край, стига. Обаче наркоманията ми беше начина на мислене вече. Аз спрях да взимам наркотици и отидох към алкохола. Постоянно си мислех за дрога и само някой да дойдеше и да заговореше и да предложеше, веднага ставаме, фащаме рейса, отиваме на попа. И пак започнах. И така до 27 години. Накрая бях започнал да продавам. Арестуваха ме, имах дело. Накрая не можех вече да продавам и всъщност последната една-две години, една година започнах да крада ежедневно. И тогава разбрах за Арето и реших да айде, дай-ка влезна там, може би делата, това ще се оправят нещата. Майка ми, един от пътите, когато най-добра помощ съм получил от нея, е момента, в който тръгвах да влизам в комуната, в Рето, и казвам, виж какво, моето момче, ако не издържиш там, моля ти се, не се връщай повече. И беше права. И на 27 години аз бях човек, който светогледа му беше толкова тесен и в него имаше само дрога. Бъдни вечер, Коледа, Нова година, аз съм сам на улицата и обикалям и се чуда какво да открадна. Няма почивен ден, няма отпуск. Но кажеш, айде, сега 5 дена ще си почина. Абсурд. Брутален же. И това ти е ежедневието. Това се буди, с това ляга, с това. И в един момент тук, като дойдох и мина така един период и започна да се буда спокоен сутрин. Това беше първото нещо, което ме... Викам как? Да се буда спокоен и да ми минава деня в спокойствие. Без всичките тия... Тая схема, ето... Без това. Нали, трябва да се научиш да си постоянен. Почваш и не завършваш. Почваш и до половината. Почваш, отказваш се. И това е много определително за това какво е наркоман. Защото е оформен един начин на мислене, един менталитет, който е несериозен. Няма здрава основа. Аз лично придобих трудови навици и някаква дисциплина в Рето. Деца ви казва, преди не може да си оправим и леглото. Аз работя работа, която ми харесва. Имам тази привилегия. Защото масово хора в света работят работа, която им се налага. На мен ми харесва. Аз го свързвам до някъде с процеса на промяна от нещо ненужно да направиш нещо красиво. Изкушения и борби винаги има, но това е, до някъде ни държи будни. Аз, моята помощ, знам къде да търся в трудните ситуации, в проблемите, се обръщам към него. Моята свобода има ни граници, които ми поставя вярата ми в Бога. Тя не е свободия. Ако се придържам в тия граници, аз съм безгранично свободен там. Аз не искам да ги преминавам, защото съм бил отвъд тия граници и знам какво има там. Това не е свобода. Напротив, аз там бях всичко друго, но не е свободен, въпреки че се мислех за свободен. Първия път, когато си бях вече на по-продължителна отпуска след делото, викам, вижте, знаете, че те, нали, какво правиш там и това, и до кога ще седиш, вече бях 2-3 години. И аз им казах, виж човек, аз ако... Много ви харесвам, знаете, че сте ми много близки. Обаче, ако аз утре си тръгна от комуната, не искам да ви виждам. В смисъл, ако ви видя на един тротуар, ще бягам на другия. Какво ти лут ли си? Викам, човек, аз не мога да си позволя да изляза и да седа по цял ден тук с вас и да си говорим за нещата, дето си говорихме и преди и да ви гледам как се друсате и аз какво ще седа и какво ще правя тук. Ще се друсам и аз много ясно. Така че аз не искам. Тебе си ти промили мозъка. Викам и да. Аз затова отидох там, да ми го промият. Един друг мой приятел, о, куци, какво става това,
И какво става? Всички викат, че сте промили мозъка, по цял ден ходиш с някаква библия там в тази комуна, какво? И аз викам, добре, Лука, ти сам ме виждаш и ме познаваш и преди. Кога бях по-зле? Сега или преди? Той вика, виж, сега си много по-добре. Викам, значи не ме интересува тия, дето казват, че съм с промит мозък. В никакъв случай, примерно, аз не вина семейството си за нещата, които са ми се случили. Нали, средата ми беше виновна, че аз станах наркоман. Да, може би бях в среда, в която имаше такива проблеми и такива хора и това ми е повлияло. Но аз започнах да се занимавам с глупости, защото аз исках да се занимавам с глупости, не защото някой ме караше на сила. Мисля, че е най-разпространеното заболяване и най-продаваните лекарства в света, в световен мащаб, са антидепресанти. Защото има една изкривена представа за това какво представлява и трябва да е щастливия човек. Благодарен съм на Бог, че ме опазил в безумието ми. Имал съм случаи тежки, нали, наркоманията води до колабирания, в депресии, тогава съм изпадал жестоки. Аз съм имал опити за самоубийство. И не един-два. Аз не знам как съм останал жив. Два мои приятели и единия вика, какво стана, нали, това? Вика, не, утре влизам в Рето. Вика, виж, значи ти ще се върнеш след 3 дни оплесен тук, няма да изкараш там, няма правия за тебе. И на другия ден постъпих, всъщност. И его, тук съм. И много хора, дето бяха по-добри от мене, ги няма. Има един стих в едно послание на апостол Петър, който казва, че ние сме възродени да бъдем жива надежда. Или за жива надежда. И това е, когато започнах да чета Библията, един от стиховете, които ми направи много силно впечатление. Си казах, аз, който знам къв съм бил и как са гледали хората на мене, днеска Бог ми дава възможност аз да съм надежда, някой в мен да види надежда. Чрез мен да живееш това и да имаш ти самия надежда. Надежда за това, че има един успех над проблемите, че живота е нещо повече от чистия материализъм, че можеш да живееш, радвайки се на неща, които преди не си ги помислил дори. Щастие, да си доволен от това, което имаш, да си доволен и да се стараеш да можеш да направиш ти нещо, за да имат и другите, не само ти да имаш, да не се стремиш към повече, отколкото ти трябва. Щастието е в малките неща може да бъде. И много голямото щастие в това да имаш човек до себе си, който те обича, разбира, подкрепя, който ти да обичаш, разбираш и подкрепяш, да имаш семейство, да имаш място, където да седнеш и да поговориш и да си ти, да имаш хора около себе си, да имаш човешки отношения, истински. За мен е да имаш хляб на масата днеска и да не ти трябва повече. Това е щастие. Дълго време съм мислил, че е една грешка, която ми провали живот. Дълги години бях много сърдит, много агресивно настроен. Но днес отчитам, че това е нещо, което пък ме е довело до момента да съм тука сега. Сигурно живота ми би се развил по различен начин, определено. Но пък вярвам, че така е трябвало да стане. И днес аз имам една вяра, която ми казва, че ако са се случили така нещата, те са случили за добро. Въпреки, че през тия години, когато се случиха много грозни неща в живота ми и много грозни неща се случиха на други хора заради мене. Това е една тежест, която аз си носа. Няма как да върна времето назад.
Единственото, което мога да направя днес, е да им искам прошка за това, което съм причинил, и ако мога на някой да помогна по някакъв начин, да се старая да го направя. Така че от днешна гледна точка, това, което ми се случи, вече не го приемам като загуба или като напротив. Той юнак може би нямаше да го има.